Здравейте и добре дошли в канала ми. Два от последните ни уикенда прекарахме в Банско, вторият от които беше по покана на хотел Кемпински в Банско. И с радост приехме тази покана, защото хотелът ни хареса толкова много, че просто нямахме търпение за следващия път, в който ще отседнем там. Реших да ви покажа как прекарах един от дните си там, като съм сигурна, че ще бъдете много щастливи, че в това видео ще има и сутрешна, и вечерна рутина в едно. Разбира се, и този ден започнах както всеки останал. Измих зъбите си и нанесох дневен увлажняващ крем. Не мога да измия зъбите си без след това да нанеса балсам за устни, така че сега използвам любимия си от Марк. И след това се отправям към фитнеса, защото всъщност беше много приятен и имаше достатъчно уреди за всички, въпреки че сутрин нямаше много желаещи да тренират. Затова реших да походя малко на пътеката. Отдавна искам да започна да ходя на фитнес, тъй като, както знаете, от време на време, когато намеря време, тичам в парка, но това никак не е достатъчно. Искам и се да имам малко повече движение, така че сега с удоволствие се възползвах. И след това се прибрах в стаята, за да се подготвя за закуска. Закуската в този хотел е феноменална, има всичко, за което можете да си помислите и всичко, което може да ви се прияде. Моят личен фаворит е омлета, като всеки път си правя с нещо различно. Много ми харесва с кашкавал, домат и шунка. Много, много е вкусно. Палачинките също са божествени, а обстановката в ресторанта е прекрасна, защото е край басейна и е много, много приятно. Винаги след закуска се отправям бързо-бързо към басейна, за да си хвана хубави места, а и да мога да се възползвам колкото се може по-дълго време от слънцето. Хубавото на този хотел е, че има няколко басейна, има заведения край басейна, има спа, вътрешни басейни, джакузита има няколко, има басейнчета, които са подходящи за деца, въобще... Можете да прекарате цял ден без да ви омръзне, а и да искате още и още, защото просто навсякъде е толкова красиво и приятно. Храната и в ресторанта край басейна също беше ненормално вкусна. Пастата беше най-най-готината, която някога съм опитвала, с ръка на сърцето го казвам. Любимата ми част от басейните всъщност са гледките към планината. Много е отпускащо. Пирин планина е толкова красива. Заради това и горния басейн ми беше по-любим и предпочитах да почивам край него. Гледките там просто могат да вземат дъха ти. Басейна е много голям, много приятен за плуване. Най-хубавото е, че не се допускат външни хора, а само гости на хотела, така че е много-много по-спокойно. Водата е много чиста и с фрапе в ръка ми се иска денят да е много по-дълъг, отколкото всъщност е. Вътрешния басейн също е много голям и просторен, има място за всички и водата е толкова топла, че дори и аз влизам без никакъв проблем. Колкото и да не ми се искаше, в даден момент трябваше да се приберем до стаята, да си починем и да се подготвим за барбекю вечерта, която ни очакваше. Стаята е много уютна и приятна. Всички тераси имат красива гледка. Банята също е много комфортна. Погрижили са се да има всичко за желанията на всеки. Козметиката им също е много хубава. Има шампуани, балсами, душгелове, както и лосиони за тяло. Всякакви неща, за които можете да помислите. Халатите са любимата ми част и всъщност много исках да ги взема вкъщи. Бяха ни оставили прекрасна изненада, като се прибрахме в стаята си. Имаше плодове, както и бомбони, които бяха много вкусни и им се насладихме преди вечеря. След това седнах да се гримирам с обичайната ми рутина, която вече ви показах в видео. Оправих косата си малко и отидохме да се поразходим из хотела преди вечеря. В
Вечерята се провеждаше в същия ресторант, където е и закуската, точно до басейна, много красиво и много приятно. Всяка събота и неделя имат тези барбекю вечери, които всъщност са на бюфет и е много вкусно и приятно. Най-вече ми харесва това, че можеш да си сложиш колкото пъти искаш и колкото всъщност искаш да хапнеш. Месото от грила е превъзходно, както и всички салати. И всъщност с бутилка или две вино можете да откарате до много-много късно вечер. Също така имаше музика на живо, момче и момиче, които свиреха и пееха и направиха вечерта наистина много по-приятна и специална. А за десертите не знам какво да кажа, освен че бяха от вкусен по-вкусен. И най-накрая дойде време да се прибера отново в стаята, да почистя грима си и да се подготвя за сън. Първо почиствам грима от очите си с двуфазното на Sephora, което е специално за почистване на грима от очите и е моят незаменим продукт. След това измивам зъбите си и почиствам грима от лицето си с мицеларния гел от Garnier, който в момента е много любим мой продукт за почистване на грим. С него почистването става супер бързо и лесно. След това нанасям околоочен крем, без който просто не мога да си легна. Моят любим, както знаете, е Pep Start от Clinique. След това отново нанасям балсама на Марк, крем за ръце от Avon с аромат на какао и съм готова за сън. Набързо проверяваме социалните мрежи отново и след това заспиваме. Надявам се, че сте се забавлявали с това видео и ви е харесало. Ако е така, можете да го харесате и да се абонирате за канала ми. Това от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!